Звезди. Сега ще цъкаме Brawl Stars. Да, ето ги моите приятели Ники и Звезди. Сега ще цъкаме Brawl Stars, съм вънката. И нека да започвам. Така. Малко ми цепи, ама нищо. Мой ми видите малко ръката. Малко съм в час, ама нищо. Айде ще играм с бай лично. Не ранкет, бе! Абе, не трябваше ранкет. Не трябваше ранкет. Що на камера? Да. Вижда кои играят? Да. Абе, защо ранкет? Аз съм малко тук на ранкет. Ето ги моите приятели, тук сега ще цъкаме. Я връчам да я учим. Айван, малкият връчанец. Е, това е малкият връчанец, ето ме, а това е малкият шпайдъл. И ще цъкаме сега. Лайк, сабскрайб. Лайк, сабскрайб, както ви казва момчето. Не обръщайте внимание на страничите. Ой, мале, много ви забива този телефон. На iPhone не може да си тегли моби зеди заради това. Но като се прибера дано да не ви цепи така. Мале, аз съм глъбът. Мале. Да, бе. Не, качвам видеоклип. Майка снима на камера. Давайте, цепете. Ей, трябва да го натисна. Нищо. Ето тук се цъкат. Вижте как се цъкат. Мале, защо така ми лаги от този телефон да е? Айде скачи, не, то не ми дава да скоча. Много ми цепи. Кажете ми, напишете долу в коментарите какъв трябва да си изтегля на iPhone. Дали може някакво приложение да си изтегля на iPhone, някакво такова, дето може да спускаме така камера и да стримвам. Да? Кажете ми някакво приложение. О! Да. Абе аз не съм на стрим, бе, качвам видеоклип. Да, бе, сега ти гледа. Его е. Еги е тук са. Моите братя. Ама някой трябва махта. Не трима сме. Кажете кой? Трябва да има 5 в 5, бе. Той има 5, бе. Какво направи, бе? Бати, как ме изгонихте? Тя казвате да те последвам. Ще ти го кажа после, защото сега не мога. Чакай, бе. Хайде, влизайте, приятели. Кога, бе? Как ме акаунта? Пускайте 5. Приеми ми да влеза. Едно в едно. И да, хора, сега ще играем тук с моите приятели, ето ги. Зад мен. Това е Гошо. Там са моите приятели, там накрая. И сега ще цъкаме Brawl Stars. Венката Good Game. И да. Ето те ме канат сега. Пепи, яйте с ръка и влязохте в един тим, не може да се там. А соло или дуо? Добре, айде лефти. Сега само да изиграят играта и ще играят с нас. Ето един се присъедини. Да. 10 човека за сега са ги видяли. Има 2 лайка. И само нашия глас има. Ето, това За са моите всички приятели. душмани. Ето го отзад. Мишето. Мишето. Така му викат. Така му вика дека. Покажи госпожата, бе. Айде да не стане много дълъг клипа. Как го пишеш, бе? Аре, покана. Чайки, Пепи, ръка. Така, готови ли сте? Тетрадки да виждам на масата, няма такъв момент. Така, от 10 с вас започваме с 6-та група. Така, елементите от 6-та група Давайте са... ръка. Готови ли сте? Част от тези елементи са неметали. Са металите, да. Чакайте, ще променим това. Накрая написал, който не ми е написал този план, който почна да снявам. Сега за мен не е бил. Днес играйте си, ни критично сме по-интересни. Много духа, госпожо. Мисля, преходен метал, както Да, алуминия. хора, сега ще подсъкаме.
Телура и полония, даже полония е радиоактивен метал. Какво искаш? Може ли да ми кажеш? Не. Що? Ма аз нямам да пиша. Аз няма да имаш. Добре, аз ще слушам. Никола, чамак ще ти. Тихо, Николас. Така, почваме с това. По точка аз съм записала алотропия. Алотропия. Какво означава алотропия? Когато един химичен елемент трябва, ще обяснявам, който ме чул. Давайте сега да ги побием малко. Ето го тук. Така, кислорода има две Много ми се основни пие този форми. телефон. Кислород двуатомна молекула и озон триатомна молекула. Това е Стефан. Ако в атмосферата, която се простира до 25 км над земната повърхност, в нея се съдържа 21% от този кислород. Над нея се намира озоновия слой, а именно това е триатомната молекула. Когато обаче има дръготерични бури, както сега в момента предстои, с силни светкавици, тогава в атмосферата се появява озон. Мъкни, бе! Мъкни! Защото кислорода взаимодейства с разкъсана молекула кислород и се получава озон. Николас. Именно след силни дръготерични бури въздуха мирише малко по-различно. Както ние често казваме, мъкнете вече. Колко е свеж въздуха, напротив, въздуха има синкавит, защото в него се е появил именно този озон, който ни дава впечатлението за свежест и свежестта. Така. Сяра. Много е добър с Едгар. Три алотропни форми. Ромбична, моноклинна и призматична. Иде хора, Сярата има до тук ще е клипа хора. атомна Лайк, молекула. subscribe, банете камбанката и Зависимост до чуване. коя